скандализирани са от факта, че някои партиите искат август са ваканти. Дори в религията е казано, деня е за работа, нощта е за почивка. Аз вчера съм имал 5 посланника, един проговарящ за Европа, външна комисия. Когато човек иска да си гледа работата, може да си гледа. Този парламент вече става месец и половина, не произвежда нищо, освен да ползва безплатната ви възможност да се изявява по медии. И нищо няма и да произведе повече. Защото от сутринта се занимавам с безводието по Делиорман. Водопровода от Русе през Разград, Търговище, Шумен и още 4-5 по-малки града не се прави. Някъде стигна до Лозница по мое време, ако си спомня. Язовирите са на 50% пълни, 30% е тини. Сиреч, ние продължаваме да използваме парламента за декларации, за обиди, за разделение, а не за нещо градивно. И те някакси като кажат да работиме, вчера разбрах, че 10:15, докато бях с посланиците, свърши парламента. Така ли трябва да работиме август? Или да излеземе да си гледаме партиите. От вчера говоря и от миналата седмица. Партиите да почнат да го представят на избирателите какво ще направят. Аз мога да поема ангажимент, че този водопровод ще го направя. Заедно с своите колеги, разбира се. Мога да поема това, което говорихме вчера и ще ви представим законопроект за религията, етиката и всичко останало. Ще подкрепиме, което е спешно, препотвърждаването за еврозоната. Ако има нещо, което да се направи спешно, да го направим. Но да се имитира работа, каквато имитираме вече месец и половина, само за да се ползват безплатната медийна реклама и време, и се вижда грешка. Обвиненията са, че вие саботирате дневния ред на парламента, тъй като е ваш председателя на парламента и съответно не работят комисиите. Те ги създадох по ден комисиите. Кои комисии не работят? Вчера имаше... Нямаше корум, да, на 2-3 комисии. Имаше внесени законопроекти по думите на Тошко Йорданов, които не влизат в... От вчера работят маса комисии. Имаше. Аз за това казвам, по-добре да отидат всичките да си гледат партиите. От тук само обвинение, някой им саботира нещо. На кое? Вчера кое саботира? За 10:15 свърши парламент. Който няма какво да каже, айде ГЕРБ му е виновен. Стига с тази, няма да стане. Те ви цитираха, че ще ли цитирам да поудеете, ако не излезете във ваканция. Така сте били казали на председателския съвет от ГЕРБ. Аз не съм бил. Но обидите, които са си разнесли там, казаха ли? Не. Казаха ли как се отнасят с очилатко и така нататък и така нататък? Ако това считате, че е правилно, за мен не е. И затова не участвам в това. Очилатко, кой е Денков да не би? Няма значение кой. Така че когато изнасяш половин информация, изнеси цялата. Само да сме акуратни, господин Борисов, ако може да уточним, на 13 отиваме към избори. Да. По ваша информация. Добре. Моля? По ваша информация на 13 октомври ще бъдат изборите. Окончателно. И ако имате информация. Нямам. И във Варна отиват на избори, район Приморски. Как ще коментирате това? Тук не се решава кога са избори. Аз и към днешна дата виждам, че колегите малко законите ги четат като дявола Евангелие. Когато се отнася за тях, те не въжат. В края на краща има закон и когато е нарушен, всички знаят, че трябва да излезат от фирмите, всички знаят, че трябва да прекъснат дейността си. Това не е някаква новост в последните 30-40 години. Благодаря.